Уважаеми дами и господа, за мен е чест да участвам в тази конференция. Също и в качеството на стипендиант на фондацията Лудвиг Ерхард от преди 20 на години, когато успях да работя в архивите и да се запозная колкото се може по-добре с неговите идеи. Моята задача е възможно най-пълно да очертая Лудвиг Ерхард като учен и политик. Това означава, че ще подразделя моето изложение на две части. Първо като учен и след това като политик. В края на 1976 година Шведската кралска академия на науките предлага Лудвиг Ерхард за Нобелов лауреат по икономика за 1977 година. Ето какво се каза в аргументацията. По своята същност Ерхард е един учен. Когато след войната е избран за стопански министър и в своята дейност до днес, той изследва своите научни разработки. Ерхард представлява твърде редкия случай, когато един учен икономист не само прави значим научен принос в икономическата наука чрез собствени изследвания, но и приложи всичко това на практика. За съжаление, Ерхард не доживя обявяването на наградите, тъй като почина през пролетта на 1977 година. Ако той беше получил тази награда, щеше да бъде изучаван и до днес в университетите. Уви, това не е така. И така най-напред за ученият Лудвиг Ерхард. Може да се каже при всичко, че той не е нито школов, нито кабинетен учен, както са го обвинявали отляво, че той е един абстрактен професор, който не разбира от реална икономика. Той израства като учен преди всичко с помощта на своите учители, Вилхелм Ригер, Франц Опенхаймер и Вилхелм Ферсхофен. Всеки от тях, Хаймер, универсалната социална наука, от Ригер, разбирането за значението на предприемачеството в съвременното общество. Според Ерхард, истинският изследовател трябва сам да търси истината, без да се поддава на внушения на господстващи школи и теории. Днес е характерно за науката, че има едно подчертано групово мислене, страх да си излезе извън руслото, защото трудно е да станеш професор, ако напуснеш руслото. Ерхард отхвърля като неплодоносно и заблуждаващо всяко догматизиране на научното изследване, всяко абстрахиране. Той се стреми към цялостно знание. Какво води Ерхард в разработката на неговата концепция? Това е преди всичко желанието да се помири съвременното общество. Разединено, атомизирано, колективизирано. Той смята, че за развитието на съвременния свят духовните и социално-психологическите фактори имат по-голямо значение от реалните фактори. Тоест той не приема тази прословута фраза, тази прословута идея на Маркс, че битието определя съзнанието. За него духовните идеи, социално-психологическите фактори от реалните фактори. Според Ерхард, съвременният човек притежава една метафизическа идея, метафизическо чувство, интересува се от същността на нещата. Тази потребност на модерния човек Ерхард задоволява, като разработва цяла система от понятия. Той работи върху понятието пазар, върху понятието конкуренция, върху понятието свобода, върху понятието отговорност и така нататък и така нататък. Тоест напуска отново това удобно разбиране на съвременната наука, да се приема съдържанието на едно понятие зададено, а да не се дискутира върху него. Например, либералите приемат, че свободата е просто негативно определено. Свобода от. За Ерхард далеч по-важно от свободата от е свободата за какво. Ерхард вижда своята задача в разработката на един морален проект на пазарна икономика. Морален проект на пазарна икономика, чрез който да се гарантира свободата и достоинството на човека и да се създаде основа за щастието на човека. Това е основанието за развитието на неговата политическа икономия, която е едновременно философско-етична и социално-психологическа. Как във времето се развива неговата голяма концепция? В своята дисертация от 20-те години на миналия век, доста години назад във времето, той развива една обща теория на ценността, развива теория на парите, развива теория на цената и кръгооборотна теория. Само за да се разбере неговото постижение, ще кажа, че и до ден днешен в историята на икономически идеи се смята, че все още няма обща теория на парите и обща теория на цената. Откъде идва това неразумение? То идва от това, че дисертацията и другият голям труд на Ерхард, така нареченият хабилитационен труд,
все още не са публикувани. Те стоят в архивите и не са достояние на, както се казва, европейската и световната общност. Защо не са издадени е един много труден въпрос. Ако ми бъде зададен още веднъж, може би ще кажа нещо повече. В 30-те години на миналия век Ерхард развива една алтернатива на кейнсианската теория за регулирането на търсенето, своя макроекономика и политика, която, по мое мнение, изпреварва значително това, което предлага Кейнс. В 30-те до 50-те години Ерхард създава и своя теория на стопанския ред. Той подлага на една много сериозна критика плановото стопанство, но го разглежда не само като централно планово стопанство, това, което ние го знаем като социализъм, но и като предприемаческо планово стопанство, което не е по-малко опасно. Става дума за картелизирането и монополизирането на пазарната икономика. В края на Втората световна война, в своя военен ръкопис, той разработва накрая и една теория за трансформацията на плановата икономика в пазарна икономика. Както виждате, във времето той фактически разработва различни части на неговата система. И още преди да се стигне до известната 1948 година, когато той прави парична и стопанска реформа, той е готов. И затова спокойно заявява: аз имам концепция. И знае какво да прави. И затова е бил толкова убедителен в дискусиите в Бундестага. Защото е воден от своите научни идеи. Може да се каже, че Ерхард развива своя нова теория на пазарната икономика. Не се знае, че има класика, че има неокласика, има теория, но не се знае, че Ерхард развива нова теория на пазарната икономика. Съществуващата до сега теория е рационалистична. И освен това се възприема като точна наука, като в центъра на разсъжденията стои така нареченият Homo economicus, човек, който преследва неотклонно своя собствен интерес. Ерхард обаче е реалист. Той смята, че човек не преследва само рационално интереса си. Човек постъпва и то много по-често ирационално. Съвременните невробиологически изследвания, Германия е много напред в тези изследвания, опровергават приеманата за универсална в стопанската наука хипотеза за човек, преследващ собствената изгода. Оказва се, че преди всичко човек се води от желанието да създава общност, да изгражда социални връзки. Има и една вече най-нова от последните години невроикономическа теория. Тя също не приема фигурата на Homo economicus, типична за стопанската класика и неокласика. Ерхард не смята, че стопанството е само механизъм. При него има идеята, че всичко субективно става обективно и всяко обективно става субективно. Т.е. има една постоянна игра на субективното и обективното. И затова стопанството не може да е само механизъм, както приема съвременната наука, която е станала социална физика. И ако се вземе един учебник по микроекономика, например, вътре са само формули. Стопанска физика и нищо, което да говори за човек. Математическият метод, според Ерхард, е едностранчиво ограничен. Вижда в стопанските събития само количествени величини. Ерхард подчертава, че стопанството не е само рационална организация. Ако беше така, нямаше да имаме тези постоянни кризи. За него стопанството е област на културата и живота и неговата изключителна сложност предполага съответен метод. Тъкмо поставянето на икономическите изследвания върху философска, етична и социално-психологическа основа, изучаването на нагласите и емоциите, според Ерхард, дава достъп до проблемите на съвременната икономика. Какви вечни проблеми открива Ерхард в модерната икономика? На първо място той подчертава, че поради това, че почти всички хора произвеждат не крайни блага, зрели за пазара, а междинни продукти, т.е. всеки крайен продукт е резултат от труда на мнозина, е невъзможно да се определи точно приносът на всеки. Кой колко да получи от крайният продукт. Т.е. има в пазарните икономики един нерешим проблем за причисляването на доходите. Това състояние на човека го води до чувството за ощетяване, ограбване, измамване и го тласка към обединение с себе подобни, както се казва, по групи, за по-справедливо,
да го сложим в кавички, разпределение на националния доход. Тези разпределителни конфликти на практика довеждат до инфлация. На рецесия няма инфлация. Са създадени около 10 трилиона долара пари от нищото, т.е. заредена една голяма инфлационна бомба днес, която след като мине рецесията, ако мине, а не се стигне до нови кризи, ще видите каква голяма инфлация ще започне. Впрочем, за миналата година цените на горивата, на суровините са нараснали с близо 20%. Тоест, започва вече една инфлация. И така, според Ерхард, класовата борба и инфлацията са вечни проблеми на пазарната икономика. Те трябва не да се преодоляват, а да се преотвратяват. На второ място, поради необозримите и могъщи анонимни сили, човек се чувства безпомощен в пазарната икономика. Безпомощен, изплашен. Страхът от живота тласка човека към създаване на колективистични организации. Например, предприемачите да се обединяват в картели. Или, пак така, да търсят закрила от държавата или да влезат в състава на голяма фирма. Бягството от лична отговорност, според Ерхард, е една постоянна заплаха за пазарната икономика. На трето място, стремежът на човека към престиж, според Ерхард, към различаване спрямо другите, към победа в конкурентната борба, водят до ускорено капиталово натрупване, до разкъсване на връзката между предлагането и търсенето на блага и в крайна сметка до стопански кризи и хронична безработица. Тези явления на пазарната икономика, според Ерхард, също трябва да бъдат предотвратени чрез реформена политика.